Ето червена шапчица. Заповядай кошничката, мама, която е пълна с ядене, и занеси на баба, за да хапне и да си възвърне силите. Довиждане, червена шапчица. Чао! И да се пазиш от големия лош вълк, дете мое. Няма метки, няма лози вълци. Живяла нявка, една червена шапчица. Живяла нявка, една червена шапчица. Обим бамбуки, буки, бамбуки, една червена шапчица. Обим бамбуки, буки, бам, няма да пак, една червена шапчица. Веднъж Какво правиш тук сама? отива по папа. А къде живее баба ти? Там. В гората ли? Червена шапчица, ти тръгни по тази пътечка, аз ще тръгна по тази, да видим кой първи ще стигне. Аз там кукурaka. Иди кукурaka. Ма да не се изна. Кой е? Съм твоята внучка. Дръпни връвчицата, дете мое, вратата сама ще отвори. За да мога да те виждам по-добре, дете мое. Защото са повели ушите, бабо. За да те чувам по-добре, дете мое. Защото са повели ушата и се пиде. За да те изям.